в болницата, така някакси ми вдъхват надежда и се чувствам добре. Видих хубав слънчев есен ден на 13 октомври. Всичко ми беше наред, хубав ден беше. И внезапно започна да ми стръпва дясната ръка, докато се усетя да изме кръвното, стръпна и десния крак, и говора, и станах неподвижна. За 5 минути, може би. Много бързо се разви, без предварително да съм имала някаква симптоматика, високо кръвно или нещо, неразположение. Съвсем хубав ден беше. И бях принудена да търся вече други начини за рехабилитация, да мога да се раздвижа. В сайта на болница Селик, като чухме за нея, прочетохме и много ни допадна, най-вече това, че без придружител ще бъда, защото много натоварих семейството си. Исках малко хем да се лекувам, хем малко да ги облегча тях. И много ми допадна това, че обгрижването тук става на место, без придружител, и вече отзивите са тези прекрасни рехабилитатори тук. И така дойдох. Прекрасни професионалисти и много добри хора, което е много важно. Аз също съм медицински работник и от практиката си знам, че голяма част от лечението на болния зависи от отношението. Сега вече робот, упражнения правят децата, всичко. Но когато влезат и ти се усмихнати, усещаш желанието им да ти помогнат и това ти помага още повече. Такива са впечатленията. Василка е при нас в болница Сердика от преди 2 седмици някъде. Още в първата седмица видяхме, че има доста добър напредък. Вече отговаря за изискванията за работа, да няма спастичност, да е дълго издържлива все пак на тренировките, тъй като е доста тежка като цяло. Самата тренировка продължава горе-долу час, зависимост от самия пациент. Вече тя е с втора тренировка, както виждате, доста добре напредва. Свикна вече с самия робот. Най-вероятно може да още 1-2 тренировки се направи и ще се пусне на пътека, която да продължи по-добре възстановяването и респективно това оказа влияние в ходенето и с помощното средство с бастуна. Вече по-стабилно стъпва с съответно с десния крак, който е засегнат, малко по-изправена ходи. Ръката за момента е изостава, но в близко бъдеще и там предвиждаме да има някаква рехабилитация, по-специално така от този тип роботизиране. Внимателни са много, освен че са добри професионалисти, много внимателни деца.